Здравейте, аз съм Didi117 и днес си играя Chicken Invaders 3 Remember of Your Christmas Edition, епизод 6. Wave 51 стигнахме. Предния път бяхме на Comet Chase. Какво ли е това? И Бединфос! Пожелавам ти да продължаваш в същия дух своите видеоклипове. И се надявам да станеш един от най-популярните хора в YouTube. Ще отменя мисията. Това е защото си я хакнах, ви напомням. Чудно ми е защо кошите са се облекли в зелено. Явно е денят на зеленото или нещо такова. Pop till they drop. Балоните са така, сякаш кокошката пръцка. Не. Няма да си позволя да прикосна. Аз мисля да правя поредица на след тази игра. Да правя поредица на... как се казваш? На Sims 4. 27 ниво мисля да правя. Обаче просто предложете някакви начини как да се изтегля, да си я купя или нещо такова. Да, наистина. Ако искате, може да напишете в коментарите как да се изтегля Sims 4. Всякакви предложения. Може да ги напишете в YouTube. Аз снимам 6 епизод веднага след 5. Ама най-странното е, че нещо ми заяде. Нищо. Почти 10 живота. О, 28 ниво. Вече имам... Ето, че спечелих живот и сега имам 10. Вау, шит, щях да се ударя. За малко не умрях заради едно яйце. Така. Аз в смисъл много харесвам тази игра и съм и фенка от малко дете. Тоест още от 5 годишна ги играя, тези игри на Chicken Invaders. Сега съм на 11 години. Нали личи си по гласа ми. Congratulations, they are twins. They are twins. Я да пуснем една ракета. Ето така. Имам чувството, че аз малко трудно ще ги победя. Единия го гръмнах. Сега става един. Айде ще малко, моля те, да! Той умря. 300 ниво и си стъмклия 10 живота. Ето. Yes! Защото аз съм върхът. Смятам да снимам и 7-ми епизод, да знаете.
зрители, за да го съкратя. Ще снимам и само босовете на Chicken Invaders 5 Cloak of the Dark Side. Are the fond memories. Those weird days. Are you torn to remain in skin? We have a world to save. Right. You have been told I was Spanish begins blasting feathers flying everywhere. Woohoo! So каза woohoo! Продължаваме. О, много яка музичка. Защото сега сме на на кой чаптър сме ние? На... как се казваш? 7. Ще снимам 5 и 6 епизод. Oh. The Chicken Wave. Но знаете, аз съм велика почитателка на тази игра. Още от оригиналната Chicken Invaders, Chicken Invaders 2, Chicken Invaders 3, Chicken Invaders 4 и на Chicken Invaders 5 Cloak of the Dark Side. Знаете ли кои ми са любимите... това как се казваше? Любимите ми игри? Chicken Invaders 4 Ultimate Omelette и Chicken Invaders 5 Cloak of the Dark Side. Имам пълната версия. За да се отключи Installable Poker в Chicken Invaders 5 Cloak of the Dark Side, имате едно Rajin Stereo Poker, което струва 150 ключа и вие трябва да си го купите. О, 11 живота имам. О! Боже! Айде да гръмна малко. Бам! Бам! Просто ги гръмнах, за да си спестя малко време. А след това, нали знаете, че ми е хакната и именно за това и... Но не смятам да си увеличавам заслугите за това. О, той вече стана 8 минутен. Тоест моите епизоди са по 10-15 минути, най-много по 20 и няколко. Най-много по 26-30 са епизодите ми. Имам един такъв с Chicken Invaders 5 Cloak of the Dark Side, в който снимах 11-12 чаптър. И финала, и там обяснявам разни неща в играта преди края. О, 36-то ниво. О, скоро имам 12 живота. Успях да го взема на време. И след това се обръщам отново към Белинфос. Белинфос, когато ти е трудно да се концентрираш, аз мога да ти помагам. Аз понеже съм много добра на Chicken Invaders Cloak of the Dark Side, но и аз губя животи, не се притеснявай, не си сам. Рано или късно ще научиш моя език. Пак се обръщам към него, между другото, зрители. Но си отнася за чужденците, които не разбират български. С времето ще се научат. Или с годините. Какво? Ама... какво? О, шит! Лазери? Този бос е малко труден, да знаете, зрители.
Ха-ха, този път не се хвана. 31%. Ха-ха. Не. Ха-ха. Окей, справяме се! Вау! Чак да се убия. Заради една глупост. Сега ще ти гръмна ракета. Айде с 12 ще си го увелича. От 11 станаха на 12. О, то клипа ми стана 11 минути. На колкото съм аз. А сега такива игри. Може би съм ги почнала на 4 най-вероятно. На 4. О, ти се движиш нагоре ли? Точно така, точно! Отивай нагоре и напред да спасиш земята. What? Where begin over there? Where's David? Mr. Zooey. It's so dangerous, Captain Jerk. Where I then spot you? She can't take much for this, Captain. Rather than Dr. McPlay. It's dead, Captain. Right, that's everywhere. Get out and push. Моля. Добре. Това беше за целият епизод, т.е. за двата епизода. Надявам се да ви е харесал клипа и довиждане до следващия път.